Тя е една от най-чаровните и различни носителки на титулата Мис Плеймейт. Красивото лице и стройното тяло на Ася Капчикова често могат да се видят в различни фотосесии, някои от които доста провокативни, а отличните и танцови умения неведнъж и печелят участие в музикални видеоклипове. През февруари миналата година зрителите на Нова телевизия се запознаха и с кулинарните умения на Ася в черешката на тортата, а само месец по-късно тя демонстрира и актьорски талант в сериала «Откраднат живот». Много се шумя около името на Ася Капчикова и по време на връзката и с рапъра и продуцент Криско, за която тя разказа пред зрителите на кафе, докато още бяха заедно. Притеснява ли те това, че той е... Ти също, но той е много популярен. Той е нагребена на вълната. Има много почитателки със сигурност. Най-вероятно, където и да отидете, се завъртат някакви девойки, да искат автографи, да искат да се снимат. Голяма част от много младите момичета са и доста напористи, нахални. Аз съм свикнала с това, да ти кажа наистина. Ако кажете ли ми прави впечатление, не е така. Разбира се, че ми прави впечатление. Той е хубав мъж, известен, след това актуален в момента много. Така че е нормално да има интерес. Наистина има много малки почитателки. И даже сега преди броени дни си спомням... Едно момиченце направо, тя изпадна в шокова еуфория, ако мога така да го нарека. Бяха на пилон, влиза с майка си и мъничко момиченце на 9 годинки. И като ми е, приятелката на Криско! И стои така, аз съм влюбена в него. И започва нали, неистово да крещи и стои така и аз. Нали, заставам така, поглеждам я, но нали... Радваш се, сега не знаеш как да реагираш. Е, тя на 9 години, но когато да, е примерно на 19, да, е по-различно. Ами пишат му доста, но аз ще притесня, ако не му пишат. Нека кажем се, че ти също предполагам си доста харесвана, обожавана, най-вероятно от доста момчета около теб. Той как реагира на това? На титлите ти, на всички неща, които успяваш да постигаш? Ето Мис Плеймейт съвсем скоро титла. Винаги сме се разбирали. Винаги. Имаш ли против да се явиш на конкурса? Нещо казвало ли? Той ме подкрепи. И застана плътно зад мене никога. Имаше така съмнение, нали, че може би да не е реален вота и така нататък. Нали, изкоментирахме го. А когато спечели? Той не повярва, между другото, не е вярвал. Защото не че не е вярвал в мен и в моите способности, какво мога да покажа, нали, на публиката и като човек, защото той много ме познава, нали, прекалено добре ме познава. Но от гледна точка на това, че съм естествена, че имаше момичета с силикон, че имаше доста така направени момичета. Затова все пак знаем, че до сега... Но е доволен от това, което ти се случи, от начина по който вървиш по пътя си. Танците на пилон са една от тайните за хубавата фигура на Ася. Това го направи, защото искаш да се усъвършенстваш в танците и да владееш и нови и нови неща. Или ти беше любопитно, защото се превръща в мода. Доста известни жени. Аз бях изненадана от актриса Ернестина Шинова, която ми разказа колко се е влюбила в пол денса и как се занимава. Всъщност просто ми хареса не като модно течение. На мен просто ми хареса да го правя. Аз съм така доста провокативна и нестандартна личност и обичам стандартните неща. И ми се стори доста интересно начинание. Нещо, което е по-различно. Интересничко е вкъщи да имаш такъв пилон, е доста интересно. Да не говорим за половинката, ти сигурно още по-интересно. Айде да поканим сега треньорката ти, само да видя Симона Бойкова, се казва, нали? Така, Симона, заповядай. Айде, Симонче. Какво ще ни покажете сега? Добре ли се справяте? Много добре. Браво. Какво ще ни покажете? Ми ще демонстрираме някои неща. Да не паднеш. Браво, Сладури. Еми, какво да кажа, освен, че... Жестоки сте. Да. Адски перформанс. Има ли нова любов в живота и след раздялата с Криско? Успя ли да дари чека за пластична операция, който спечели като Мис Плеймейт на жена, претърпяла мастектомия? Как тя самата се реши на оголемяване на бюста и какво ново още има в живота й? Отговорите от самата Ася Капчикова сега на кафе.
Приятно ми е да посрещна на кафе Ася Капчикова. Добре дошло. Красиво момиче. Прекрасна си. Заповядай, настанявай се. Мис Плеймейт, ти си многогодишната носителка. Тази, как ми на конкурса, момичето хареса ли ти? Значи вече не съм актуалната. За съжаление. Да, беше много добра организация, бих казала. Наистина съм очарована. Общо взето има няколко мис Плеймейтки, освен теб, които се наложиха като имена, които правят някакви неща, шуми се, говори се около тях, така че... Аз обичам да казвам, че една титла не води с себе си. Тя сама по себе си не значи нищо. Асенце, за конкурса те попитах, мис Плеймейт, но сега за твоя конкурс ще се върнем назад. Много хубаво нещо реши да направиш. За съжаление, обаче не знам, избран е подходящия начин да го направиш или нещо друго се счупи, но от това нещо проистече скандал. Всъщност, ти искаше да дариш наградата си на жена, която е претърпяла операция на гърдата. Да, кажи ми какво се случи, защо... Не се получиха нещата. Медиите изписаха много неща. Ето, трябва да се видят винаги двете позиции, разбира се. Точно така мисля. Сега сутринта прочетах някакво интервю, което е дал доктор Енчев в отговор на това. Аз никога, първо искам да кажа, че никога не съм претендирала за този чек като парична стойност и не съм желала да ми се изплаща по някакъв начин. Така. Защото той това твърди. Пожелах да ми даде два импланта, тъй като според мен той не може да направи тази операция. Поне той така ми обясни, че са много сложни процедури и така нататък. Да. И аз му казах, нали, поне ми дайте имплантите тогава. Той каза, вие всъщност печелите моя труд. И аз го попитах... А, т.е. че наградата да, е труда, който той ще положи да те разкраси по някакъв начин. И аз попитах, добре, защо не написахте на чека на стойност моя труд, нали? Аз дори ако бях решила аз да си поставя импланти при него силиконови, трябваше да заплатя 4000. Питам, каква награда получавам всъщност. Нали? Аз не го правя за себе си. Тук идва другия момент, че говорим за болна жена. Той може да застане зад инициативата. Той и застава, защото аз не мислих да го изкарвам този клип, но ще го публикувам, за да видят хората, че той застава зад каузата ми и казва, че ще я подкрепи. И в един момент, след 3 месеца, след като се срещаме, той казва ми, няма такова нещо. Ваучера е индивидуален, той е ваш, той не може да се предостави. Всъщност, аз не съм казала такова нещо. Така, че ще... Да ти кажа, че това, което каза преди малко, че са важни гледните точки на всички засегнати страни. Ние също искахме да включим доктор Енчев да каже той какво мисли за тази ситуация между вас. Затова твое решение да дариш този чек на жена с рак на гърдата. Той има операция по това време, няма как да се включи и каза, че не иска да участва в подобни пиар кампании, но пък ни даде писмен отговор, аз ще ти прочита някои от важните неща, защото е дълго, не мога всичко да прочита, но победителката в конкурса Мис Плеймейт се явява само и единствено бенефициент на уговорената награда между организаторите и спонсорите на конкурса. Тоест, ти не можеш да я преотстъпваш, даваш, подаряваш на някой друг. Аси Капчикова е решила да преотстъпи тази интервенция на жена, която е претърпяла операция от карцином на млечната жлеза, а аз да направя интервенция за реконструкция на гърдата. Подобна вероятност не е обсъждана предварително с никой от клиниката. Операцията за реконструкция на гърдата не е едноетапна, а триетапна. Това отнема и време, и финанси, надхвърлящи много тези 10 000 лева. Сумата зависи, разбира се, от всеки клиничен случай. Този тип операции се правят в държавни онкоболници и се поемат от здравната каса. На госпожица Капчикова беше обяснено нееднократно, че единствения, който има право да се възползва от ваучера, е именно тя. В подобни конкурси има регламент и той трябва да се спазва. Според мен дори той не знае какво дава всъщност. Явява се лице на някакъв конкурс и пак стигаме до момента как на много конкурси дават някакви награди и те всъщност не съществуват. Просто се показват някакви. И искаш да кажеш, че хора... ти ако беше отишла в клиниката на доктор Енчев, той ще да ти откаже да ти направи някаква процедура или каквото там решиш, ако не искаш гърди. Аз отидах да разговарям с него. Не, той каза, че мога да си направя липосукция. Аз липосукция нямам нужда, както виждат хората. И му обясних на доктор Енчев, че това всъщност няма как да ме
зарадвам по някакъв начин. Да. Но тук е до момента, че не става въпрос за мен, става въпрос за болна жена. В смисъл, Хипократовата клетва, която се дава, нали, да помагаме преди всичко. Аз не знам, не мисля, че на него щеше да му е трудност наистина да даде тези два импланта. Ако ги беше дал, нямаше изобщо да се стигне до този скандал. За него не мисля, че изобщо представлява трудно. Може би, знаеш, сега се замислям, че може би той самия има с организаторите на конкурса някакви договорни отношения, въз основа на които, правейки миската по-красива, той по някакъв начин помага и на конкурса. Това е вид рекламна работа. Сигурно, да, и това него, го има. Аз не мисля, само за него, за конкурса взаимни сигурно са нещата. Те сигурно изискват от него такова нещо. Това е... Разбирам те напълно, но не мисля, че ако не беше помогнал на жената, също нямаше да се шуми по някакъв начин и да се покаже какво се е случило с нея. Знам, че това е важно, защото говорим тук именно за красотата. Но не всичко е красота. Понякога трябва да бъдем добри и да помагаме. Йорданка се казва тази жена. Да, предстои Йорданка, тази операция, защото ти разбрах, че си осигурила този имплант. Абсолютно. До край. Има добри хора, наистина. Свързаха се с мене, застанаха зад каузата ми. Ето, хората не искат нищо от смяна. Да. Добре, тази жена дойде лично при нас, за да ти благодари. И сега ще поканя при нас Йорданка. Заповядай. Благодаря за поканата. Здравей. Добре дошла. Много ми е приятно и на мен. Заповядай. Ето го това момиче, което много иска да ти помогне. Тя е една невероятна жена и много добра. Дай да й дадем на нея думата, да кажеш няколко думи. Кажи няколко думи за себе си и за това състояние, в което изпадаш, с което се сблъскват много жени, това коварно заболяване. Това заболяване наистина доста е стресиращо и доста жени, така като чуят самата диагноза и не могат да преодолеят тази самата болка. Първото нещо, което изпитва една жена, това е... Ами ако аз загубя гърдата си, какво ще се случва тук нататък? Как ще живея? Ще води ли един нормален живот? Какво ще се случи с мене? И как ще ми приеми самото общество? Защото обществото в един момент, когато човек търси съпричастност, нали, към болката си, много хора се обръщат и казват: не ме вълнува твоя проблем. Не искам да чувам за твоя проблем. Казвам го наистина, защото съм се сблъскала с такива хора. Не всички са. Как ти казва такова нещо? Да, има. В интерес на истината има такива хора. Не ме занимавай с проблема, сега имам достатъчно проблеми, за да слушам за твоя проблем. Докато в един момент те ни се сблъскат самите с самата болест, с самата диагноза, и тогава тръгват и те да търсят съпричастност. Никой от нас не застрахова. Не може да се случи. Не можеш да имаш такова мислене. Но истината е коварна, когато се сблъскаш с нея. Това е... Аз не можех да повярвам, защото съм прекалено много чувствителен човек и обичам да се раздавам. Успя ли да се справиш и да стъпиш на краката си лесно? Да ви кажа, в интерес на истината, все още не съм се оттърсила. Има какво да се желае да мога да забравя тая болка. Прекалено е прясна раната. Операцията ми беше през 2012 година. Все още искам да се оттърся, да забравя. Благодарение на близките ми, на хора, които срещнах, наистина много приятни хора. В лицето на Ася Капчикова, която ми каза приятната новина. Толкова съм и благодарна. Вие няма, че се не представя, като чух, че съм избрана. В един момент аз блокирах. А, това не е вярно, викам, не може да бъде. Извинявам се, няма нищо. Само нещо да кажа, защото това е много важно, сега се сетих. Първата жена, която избрахме, Дани Димитрова, тя е втората жена, защото тя се отказа, тъй като има възможност, има паричната... Може да си го позволи, да, и искаше да отстъпи да, на някой, който наистина се нуждае. И тя беше втората жена, която изтеглихме. Да. Ти говориш за болката, но 2012-та ми казваш, че е минала операцията и продължаваш да говориш за болката. Тук предполагам вече не за физическата или и за физическата болка говориш. Не, физическата болка не е толкова голяма, колкото психическата. Колкото психическата, психологическата болка, защото по този начин, по начина, по който човек иска да намери спокойствие за себе си, натоварва семейството си. Много жени са загубили съпрузите си. Да, има много раздели по време на... Аз съм била свидетел на мъж, който буквално изостави жена си в болницата. Пред очите ми става, този цирк се разигра пред мен. И аз не можех да повярвам, той смяташе жена си за... Даже, че е загубила своята женственост. Има такива мъже. Непълноценна жена? Да.
Много хора, моя близка приятелка, тя ми разказва. Мислиш, че това е повече в главата на жените, отколкото на мъжете? Не мислиш, ти самата каза, че си се притеснявала как ще остана без гърда, какво ще правя това? Не е ли повече в нашата глава, Боже, аз вече няма да съм жена, няма да съм достатъчно жена, ако ми се случи това нещо? Възможно е. И да го прехвърляме и на мъжа по някакъв начин, да. И той да започне да гледа така. Не съм си задавала така въпроса. Не съм поглеждала, може би, от тази позиция. Възможно е и така да е, но всеки индивидуално подхожда към проблема си. И за мен е специално. Може би най-страшното е минало за сега. Кажи ми от тук натам какво предстои, как ще се случат нещата, кога ще се стигне до тази операция, за която аз я ти помага. Ами, доктор Енчев каза, че по всяко едно време може да започнем процедурите. Извинявам се. Защото аз пари няма значение. Доктор Ковачев, да. Извинявам се. Не, ние говорихме до сега с доктор Енчев, който оттам идва наградата, оттам идва идеята. Ходих при него на преглед. Доктор Ковачев. Да, извинявам се още веднъж. Лапсус е мой. Няма нищо и веднага може да се започне. Да, веднага може да се започне, само че под съвсем друга процедура ще се мини, понеже аз не ставам за имплант. Така ли? Защо? Тя ще обясни. Прекалено много лъчетерапия имам, които вреждат тъканта. Да. Но ще се намери вариант, има начини, аз съм щастлива. Отстрани се е обяснили, че някаква масна тъкан, която се измуква. Да. И с пак няколко процедури и се наплащава. Ще бъде инжектирана в гърдата. Да, това са етапи. Абсолютно, няколко. Може би около... Да. Не съм сигурна, но да, на няколко етапа са, да не казвам. Аз съм щастлива. Вече виждам живота си в по-такива хубави нюанси, по-светли цветове. Виж психологически колко е важно. Разбира се, че е важно. Дори само да знаеш, че ти предстои нещо такова, човек... И че хора мислят за теб, за това как да ти помогнат, да, какво да направят. Важно е окръжението около тебе. Точно така. И аз съм щастлива не само от факта, че настъпи някаква промяна. Щастлива съм, защото аз по принцип се захващам с най-различни кампании. Аз съм човек на действие. Така. Обичам да съм в центъра на събитията. Буквално. Обичам да се раздавам. Аз съм цялата кълбо от любов. Искам да давам най-доброто от себе си, без да получавам нищо на среща. Затова се преборила. Ти не искай да получаваш нищо, но аз ти пожелавам да получаваш много любов на среща. Дай Боже, пъти, по който вървиш, да е хубав, да е удовлетворяващ и да се чувстваш по най-добрия начин. Идва Пролет, съвсем ще ти дойде настроение. И аз ти благодаря за това, че дойде при нас днес. Щастлива съм, че присъствах при вашето предаване, че бях тук при вас. Благодаря, това ми укрилява за много нови събития. Успех желая, стискам палци, всичко добро от тук можеш да тръгнеш. Виж, колко усмивки и щастие си донесла. Кажи ми, какво смяташ за това, че се твърди, едни от най-тиражираните коментари бяха, че ти си правиш пиар. С това ли? Да, с това, че искаш да правиш. Дай Боже, повече хора да си правят по този начин пиар, защото наистина ще се видят проблемите. Не те ли обиди? Не се ли... Знаеш ли, според мен хората се обижат, които се препознават в това. Аз няма... Това нещо не ме обижа, защото не се препознавам в това нещо. Аз знам какво правя, как работя и какво постигам. Добре, ти се отказа тогава от тази награда да си направиш оголемяване на бюста. Правиш го обаче една година по-късно. Да, защото станах рекламно лице на тези импланти. Тоест не си имал комплекс, не си искал да си имал... Искаш да ти кажа, че ако наистина не ми бяха предложили, никога нямаше да си сложа. Аз дори в момента много приятели даже ми казват, ай, защо ги криеш, нали? Покажи и сложи си. И с якенцето отгоре, Събранко. Я отвори малко якето, наистина. Ето, ако толкова е интересно. Не са толкова големи. Но така, за това го направи, така ли? Да, предложиха ми да стана тяхно рекламно лице. И все пак това е някакво мое желание, разбира се, но това е свързано и с работата ми. Да. И се реших. Доста боли, между другото. Ема сега по-секси си, не може да не си се замислила сега, дали не трябва малко нещо? По-скоро, знаеш какво, дрехите стоят
по различен начин. Защото когато жената запълва така, примерно роклите, гъщеризоните с по-отворени декултета, наистина стои по-секси. По-секси. По-секси ти в край на краищата, мис плеймейт. Няма какво да се чудим толкова. Освен това имаш идея за бельо собствена линия. А бельото ще стои по-добре, сигурно, когато има какво да сложиш в него. Да, и другата причина, заради която го направих. И мисля до няколко месеца тук да стартирам и да пусна вече какво правя всъщност. Надявам се наистина да ми потръгне, вярвам си. Светиш, доволна си от резултата? Да, и от всичко, което ми се случва. Тъй като разбрах, че е много скоро направена операцията и предполагам, че ще се промени обема и ще спаднат гърдите. Кажи ми, защото гледам, да не съм най-големият експерт да преценя колко са големи. 365 и 340. И да ви да глупости, аз мислях, че са повече на сега. Не, толкова са. 365 в едната, друга 340, тъй като... Имаше някаква диспропорция или малко? Да, точно така. И за да ги направим еднакви, така решихме с доктора. Искам да кажа, че съм много доволна. Благодаря наистина на доктор Ковачев, един голям професионалист. И също така за отношението в болницата, браво, което имах, което ми клиниката. Каза много боли. Разкажи ми малко, как мина? Само един месец разбирам, че е минало възстановяването, няма ти как толкова върви. На 6 януари я направихме. Месец, аз съм така, може би заради това, че съм спортна натура, доста бързо се възстанових. Но на третия ден си спомням. Събудих се вечерта с адските болки, казах на моя приятел, отивам да ги махаме. Спомням си наистина. След това говорих и с други мои приятелки, които имат. Общо взето май всички минават. Около третия ден? Всички казват, искам да ги махам. Да. Но да, доста боли. Наистина боли. Аз не мрънкам, държа на болка. Имам прак така на поносимост, но имаше дни, в които съм пила по 5... Няма да казвам. Знам какво се пива, всички се сещаме. Да. Да. Но наистина доста болезнено е. Защото това е кожа... Но вече не, нали? Вече не, да. Вече свикнах дори с пъпо корем, което е супер странно, защото някои жени изобщо даже един месец не мога да се я обръщат, аз вече си с пъпо корем. Може, не знам наистина. Ти ще ги направиш на мекити. Стига сега, защо ще спиш по корем? Не, те издържат на всякакви възможни условия. Тествани са. Дори тези импланти са опитани да се палят, минават върху тях коли. Имам доживотна гаранция всъщност за тях. Всичко е тествани са по съвъзможен начин. Да, направих се експеримент да гледам всъщност, защото видях и клипчетата, как наистина се поставя силикона, примерно. Да, тук гледах и как премахват образование ракови, но буквално се издърва кожата и всъщност това е болезненото след това. Самия натиск, коремните мускули също. Аз не си чувствах корем определено време, защото всичко е свързано, но не е много приятно, наистина. Сигурно, но вече нямаш никакви проблеми, освен че не можеш да спортуваш сега или поне скоро. Не, в момента не. Не можеш, разбира се. Имаме един месец, къде ще спортуваш. Да, не трябва. Трябва се пари. Приятели ти каза, че си му казала, отивам да ги махна. След малко ще говорим с него, само ми кажи, той доволен ли е? Да, разбира се. Имах си каза, един мъж да не е доволен. Секси изглеждаш и си много хубава. При предишното... Ето още нещо, което не можеш да правиш вече. При предишното гостуване дойде с новия си пилон. Сега как ще ми се въртиш на пилон? Не съм пробвала още, честно. Не съм пробвала, но мисля, че след време, като ги посвикна още повече, няма да ми прави впечатление, няма да има проблем. Добре. Надявам се. Ще видим. Другия път, когато ти гостувам с него пак. Но сега си решила да заменяш едно хоби с друго, да караш някакви курсове за екстремно шофиране. Да. Какво е това, бе, аз и защо ти е? Ами, аз съм го казвала и преди. Малко съм нетрадиционно в това, което нетипично е принципно за жените, но аз обичам високите скорости, обичам бързите коли, обичам да карам много бързо.
което сега за някои хора може би... Ама има курсове за екстремно шофиране. Да, точно така. И мисля да ги изкарам. Къде е позволено екстремно да шофираш? Аз не искам срещу мен да шофира някой като теб. Изкарал курс за екстремно шофиране, ще ми шофира по околовръстното. Ами не, това е малко по-различно. Ти отиваш на това като някакъв полигон, взимаш определени часове, учат те как да правиш дрифт, как да завърташ колата и не си не е супер интересно. А това като дойде момента да снимат във филм някакъв, да имаш нужните умения. Ами, защо пък не? Защо? Дай Боже, благодаря ти, виж, не се бях замислила, но ще си го помисля. Това е, тичай бързо на курса. Да. А сенце е време да си поговорим за мъже. Виждаме много хубави кадри твои през цялото време. Да. Добре си ми дошла днес, за да те поразпитам за Криско. Дано не гледа в момента приятелите, защото аз съм ти казвала, аз много ви харесвах, бяхте ми много симпатични и двамата. Нещата се счупиха, не продължихте заедно. Какво стана? Много неща се изписаха, това няма да коментираме. Ти си тук, ти кажи какво се случи. От първо лице. Точно така. Не е имало нещо, не си на някаква драма, макар че много неща изписаха. Просто двама души, като стигнат до един момент, принципно да не виждат по-нататък своя път, до това се стига. И как стигнахте на такова? Ами така, разминахме се по едно време с това, което аз желая, искам и това, което той се бори. А и според мен е... ни беше твърде рано за нещо по-сериозно, честно казвам. Всички сме в приятелски... Всички ви заглавия, че си му изневерила, пък не знам си... Да, писаха, че и той ме бил изневерил. Да. През всичко се минава, медиите, знаеш... всичко пишат, хората вярват. Да. Но това си наистина наши лични взаимоотношения. Които днес какви са? Виждали ли сте след като се разделихте? Да, засичали сме се. Уважаваме се. Той ми писа, когато излезнах от фермата. Поздравим за представянето си. И представянето ми. И наистина така доста беше очарован. Но всичко е нормално, да. Не търсим никакви драми. Да. Търси ги пресата. Всеки минава. Доста. Били сме свидетели на много известни други връзки, които също не продължават. Не знам, може би стига се до такъв момент, че наистина и популярността при двамата пречи. Може би го има. Искам да ти кажа, че не е лесно. И ангажиментите, които всеки има... Малко се отдалечихме, нямахме много време да се виждаме. Всичко. Сега връзката ти не е с популярен човек, така ли? Не. Не е с рапъра Ди? Не. И съм много щастлива, защото да ти кажа, започвам да оценявам някои малки неща. И може би той по-различно се държи с мен, защото той пък никога не ме е възприемал, нали? Гледаме по по-различен начин, знае моят статут, но абсолютно нормално. Разкажи ми малко, къде се запознахте, как, кой ви запозна? Той не иска да говори. А тук си с... Тук съм с Ди. Еми, как да не... С Ди сме само приятели. Много сме близки. Дори имаме сега съвместен проект по-нататък. Мислим за песен, която му правим. Да. Стискам палци да стане. А за моят приятел... Ето там може това екстремно каране да ти помогне в клипа. Ми не мисля само да ме снимам, може би и ще пея. Ще пееш, но в клипа какво пречи нещо да се измисли? Мислили сме за друг много скандален клип. А, така ли? Да. Вече сте измислили клипа какъв? Ами да, не знам дали да казвам. Издай но... малко, хайде. Никой няма да го направи като чуе, че си го казала вече, че е ваша идея. За монахини имаме идея. Каква монахиня ще бъдеш, само си представям, Божичко. Мисля, наистина ще скандализираме, дано някои хора сега нали, не ни порицаят за това и да кажат. Сигурно ще ви порицаят, но това е рапър, ти си мис плеймейт, така че тези провокации за вас са типични. Хората трябва да знаят, че актьорите, в смисъл и дори в... Когато си не в реалния живот, нали, като артист, когато правиш наистина нещата, по-скоро е актьорско... Не се отклонява и не искам да говорим за рапъра, при условие, че не е той гаджето. Къде се запознахте? Как се запознахте с приятелите ти? Ти държиш да ти разкажа, да, обаче. Много държа. Той не иска да говоря за това. Добре, няма да му казваме трите имена и егенето, нито къде точно му е работното място, просто ми разказвай. Началото, когато тръгнахме да излизаме, между другото, първото нещо, което го попитах, готов ли си за това, което ти предстои? И на днешна дата, когато си говорим с него и той казва, знаеш ли, наистина сега се замислям върху думите ти.
какво имаше в предвид тогава. Много е трудно. Но той наистина устоя, защото телефона не престава. Може да си представиш колко мъже постоянно ми пишат, дори да знаят, примерно, че си имам половинка. Някои не се смущават и не ги притеснява това. Те се опитват така да се пробват.